Мисля си, дали ли чуват мъртвите? Между мен и тях лежат времето и пространството. Вие мъката в задушените им гърла и чут песните, които са пели преди да умрат. Да, те са пели. Пели са, за да надвикат смъртта. Пели са, за да надвикат времето. Пели са, за да ги чуя аз. И сега край мен се белеят ризите им, ветреят се косите им, а моите настръхват, като си спомня тая страшна песен. Такава песен би могъл да роди сам народ, който обрекал хиляди свои синове на лъжето и на вечността. Концерт!